Кой не е почиствал мрежите против комари? Някога замислили ли сте се за лесен и удобен начин? Не е нужно да сваляте мрежите. Прахът запушва мрежите, въздухът не циркулира и стаята става непоносима за жегата. Отдавна използвам тази четка за мрежи. Има малки кукички и влакна, които лесно отстраняват прах и власинки. Преди употреба навлажнете с вода и след това разгънете четката за почистване. Така прахът няма да се разпилее, просто почистете едната страна и двете ще бъдат чисти. Бих изкарал месец без храна само за да имам. Това е двуфункционален инструмент за почистване на прозорци. Видях тази четка в дома на свекървата ми. Въпреки малкия размер, почистващата и кратко мощ е невероятна. Меките влакна на главата на четката могат да почистят всеки ъгъл на мрежата и да изгонят праха. Отзад има стъклена шпатула за премахване на мръсотия от стъклото. Много е практична, лесно премахва мазнина, прах и полен, а удобната дръжка улеснява още повече използването. Купиха на майка ми и я препоръчах на съседите. Всички казват, че е много практична, времето е ограничено, офертата скоро ще изтече. Вижте колко поръчки сме опаковали днес. Вижте, камионът за доставки е пълен. След като тази оферта приключи, трудно ще намерите толкова добра възможност. Кликнете на линка подолу, за да получите веднага. Трябва редовно да почиствате мрежите. Иначе счупените мрежи ще направят лятото ви неприятно. Вижте тази гумена четка за прозорци в долния ляв ъгъл. Достъпна е и работи много добре. Има много кукички. Дръжки за лесно почистване на прах и власинки. Навлажнете я преди употреба, за да не се разпръсне прахът. Може да почиства и двете страни едновременно или само едната. Това е и гумена четка, която почиства стъкла и огледала перфектно. Ако все още не сте я купили, поръчайте веднага.